Здравейте хора! Аз съм Сиси и с мен са Фридъм. Направи! И тук играем Терария и има нашественици от елфи и пак ме убиха. За малко. Добре, какви са тея елхи? Две напушени елхи, погледни. Пак умря. След малко ще умра и аз. Какво вече са три елхите. Това нашествие. Значи това ако пак дойде с хеликоптера. Има един с хеликоптер. Те са вече три. Ето го гониме! Погледни го, бати манафа. А сега след малко като дойде лате Крисмас дядо Коледата с това лате станка, ще видиш. Те тук елхи, какво ли ни убиват, за 10-ти път умирам. Целият чат тук. Дедли, ми дед. Също не съм умирал, ама след малко ще замина и аз. Вате, какво става тука? Нямам патрони, Мишо, донасяй патрони. Гледай ги. Ай, само при нас ли е така е? Аз ще ходя на някъде друга. Има някакъв дядо Коледа бате със сърф. Те са луди. Напушени хора. Добре, в къщата има ли? Има елха, да. Нищо не. Дай в къщата има! What the fuck, снежна топка ме уби! Ти се ебаваш с мен. Какво става и някаква епическа На 10 HP сам, на 10 HP сам. Хилнах се. Аз даже не си използвам и... полшените. Елате е тук на дървото малко чик. Брат, какви са тия лешници, бе? Кото е? Два пъти ме хитва! Вие къде сте, бе? По дърветата. Вие бегате. Омага елхата пак. Защо? Аз съм долу. Да, елхата. О, убих едната. Много браво, не. Опа, виж кой идва, Сантата. Айде, сега ще ни... Какъв си ти е напушеняк такъв? Уди, бе. Дали мога да се кача? О, си бате, на колко кръв си. Аз ще се хилна малко. О, малко ще убиеме тази шименелха. И тук някакви бисквити дойдеха. Не, то пак ще ме... Пак някакви елхи. Басил... ето го дядо Коледата, бе! Къде? С Мишо го кърти, бе! Какво ти казах, бе, че има What the fuck, има танк! Какво ти казах, че има такъв бос, а? Ама от нищото дойде. Не, аз го призовах, това е Frost Moon. Слабо. Мога. What the fuck? Какъв е то демеджа, гледай какви ракети, бате! Не, ударат си някакви тука. Ще умра! Айде, заминах си. Само не умирайте, защото... Защото лошо. Защото уефа ще спре. Умирам! Как ми падна хайта? Пак ли ти спадна хайта ми, те? Няма, не ги взимай. Добре, хора, аз съм жива. По някаква случайност. Учи се жива, ама аз пак ще умра. Има още един Санта Клаус отгоре на кръста, бе! Сериозно? Айде ми, Да. Сериозно? Си не му взимайте, бите. Какво стана, бе? Свърши ли уефа? О, мага, що свърши? Да, хора. Това беше от нас.